Уважаеми зрители, искрено искам да благодаря на Нова телевизия, че ме среща с ето такива жени. Може ли така един цялостен поглед да направим на тези страхотни обувки? Може би, Антония, трябва да си ги разменим, за да сме горе-долу на най-същата височина. Ти не знам дали ще можеш да влезеш в моите. Колко са дълги тези крака, всъщност, да кажем? Случи се наскоро за едно ревю, взимаха ми специално мерки за една рокля и се оказа, че съм 1,13 м. Почти колкото световния. Почти колкото мен. Да. Добре, благодаря ти. Може да си минем сега по местата и за това, за което сме се събрали, за това да си говорим. Както всички знаят, ти си една от най-скандалните красавици в родния шоу-бизнес, ако мога да нарека въобще шоу-бизнес. Дет се вика още в началото, преди да първата ти поява в телевизионен ефир, беше скандал на Милен Цветков, те изгони, после пък те хареса за ко-водеща и те повика пак и така нататък. Намираш ли някакъв, как да кажа, това, че си родена на 13-ти датата, някакво суеверие в всичко това, да толкова много те харесват или да не те харесват, медии, всякакви електронни вестници и да пишат постоянно за тебе някакви неща? 13 е любимото ми число, така че не мисля, че в него има нещо така като първа причина, но това, което специално ти отбеляза тук що за скандалите, е точно така, въпреки че най-интересното от всичко е, че аз не ги търся. Те сами ме намират и също така всеки, който ме познава, знае, че аз не съм конфликтна личност. И си живея мирно и кротко, но непрекъснато някой решава да ме нападне. Зодия Телец, да не си с рогата напред? Не съм. Аз самата не съм такъв тип човек, че да търся конфронтации с хората. В повечето случаи шамар е ударен винаги първо от някой друг. Някои от тях го правят с цел, защото знаят, че моето име продава. Когато в някоя статия има моето име, дори журналисти са ми казвали, просто вестника се чете много повече или сайта се отваря много повече. Директно са ти го казали в очите? Да, журналисти са ми го казвали, така че има хора, които използват гребена на известността и на вълната, на която аз се намирам, да се пише и за тях. Виждам, че се измъчваш, така да ме гледаш надолу, ще си стъпя. Тук имам се едно трупче специално, като ми дойдат по-високи гости. Как е въздуха така? Нагоре по-рядък ли е, кислорода повече? Шегувам се, да минем конкретно на конфликта или така речения скандал, за който си тук, разбира се. Става въпрос за това, че изписаха наскоро има война между тебе, Евгений Минчев, защото съпругът ти, видиш ли, го блъснал и го нарекал с обидни епитети. Ние, разбира се, поканихме лорд Евгений Минчев. Фондютен. Ти Фондютен го речеш. Аз мисля, че е Фонд Бул. Да ни гостува, но той отказа. Какво всъщност се случи между теб и мъжът ти? Оттам ли започна всичко? Защо така? Първо да кажа, такова нещо няма. Ние бяхме на едно мероприятие, на което Александър, моят съпруг, го посъветва да спре да използва името ми, за да си прави пиар на моя гръб, тъй като, както всички знаят, никой не възприема господин лъжелорда Фондютен на сериозно и той като цяло има така едно общо мнение, в което той губи позиции, губи клиенти, има доста по-добри пиари и хората общо взето не му се доверяват. Добре, имаше ли сблъсък между другото? Удари ли го Александър? Не, естествено, че не. Още повече, че ние бяхме имаше, разбира се. Не е имал никакъв досег с него, също така не го е наричал с тези обидни епитети. Това са абсолютно негови някакви измислици. Ако той се обижда на тези думи, това си е негов проблем. Мъжът ми е достатъчно интелигентен, възпитан човек, че да обижда който и да било. Още повече да се занимава с такъв като него. Просто му каза, спри да използваш името на Антония, за да си правиш пиар на нейн гръб. Вие, доколкото знам, бяхте приятели. Той се грижеше именно за твоя пиар, след като спечели Мис България през 2009 година. Така, нещата стояха точно по този начин, да. Аз го бях наела за пиар срещу съответната сума. Колко, ако не е тайна? 15 000 лева. Това за колко време? За една година. Значи, по принцип, всяка една жена може така да каже, че в живота си имал не стратегически покупки. Мога да ви кажа, че това са най-зле изхарчените 15 000 лева през живота ми. Откровенно мога да си го кажа, защото срещу тях аз не получих реално нищо. Имаше няколко публикации до там. Най-интересното е, че той работи по дволичен начин, като двойна игра, защото през това време, докато аз съм оплащала за пиар, сега в момента скоро разбрах от други журналисти, че той специално, тенденциозно е провокирал
разбирал този мой прословут прякор и е работил и от другата страна. Да не се опитва да ти направи по този начин пък пиар или по някакъв начин да ти направи популярна. Имаш предвид името Мис Крокодил. Да, точно така. И той го е тиражирал зад гърба ми, т.е. без аз да знам, при условие, че би трябвало да работи за позитивен пиар. Той е работил за негативен. Искам да ти споделя, може да ме намразиш сега, но аз не те харесвах много в началото, но сега като ми дойде на живо, по друг начин стоят нещата. Така ли? В смисъл, има хляб в тая работа, както се казваше в една реклама. Добре, сега какво ще кажеш на хората, които ще съзрат някаква конспирация в цялото това нещо? Ще кажат, бе, тия сигурно задкулисно Антони Евгений са се скарали да си качат акциите. Моля ви се, не, това е абсурдно, защото за мен това през живота съм срещал страшно много хора, но това е най-лицемерният двуличен човек, който някога съм виждала. И той, между другото, е така не само към мен. Няма нито един бивш клиент, с който той да е в добри отношения. Може да попитате който поискате, с който той да е работил. И винаги той работи след това, в момента в който спре да се занимава с пиара на конкретния човек, вълната става огромна с негативен знак. Тоест той почва да пише ужасни неща за бившите си клиенти, има няколко рубрики в няколко вестника и така, изключителен черен пиар. Затова искам да апелирам към хората, не му плащайте за пиар, защото след това ще да разберете много ново за себе си. Предполагам, че той ще потърси право на отговор, знаеш, че е правилно да го поканим. Нямам нищо против, това е моята позиция. Аз съм категорична. Идвали са журналисти, казвали са ми, че той ги е карал да пише лоши неща за мен в момента, в който съм спряла да работя с него, така че ако някой иска да си забие сам нож в гърба, нека му плаща за пиар. Как приключи всъщност тези тези взаимоотношения? Ти видя, че нищо не се случва фактически и така реши просто смисъл, обади ли му се каза, му искам да приключа с теб. Аз казах, че не искам повече. След като той поиска за пореден път следващия транш от сума, аз казах, че няма това да се случи, не желая повече да работя с него, че имам сериозна професия, няма нужда от неговия псевдопиар. След което започнаха атаките. Няколко пъти той се опитва да се сдобри с мен чрез Фейсбук. Дори тук съм си отворила, за да видят, за да видят зрителите. А това е след конкурса на Мисис Русия, който спечели, който пак имаше скандали, нали? Между другото, доста от нещата, за това специално така са ми казвали, че ги дължа на него, защото той с страницата си е във Фейсбук и също така с едно списание, което няма да казвам името. Така, доста от материалите са писани от него. Да мога да ви кажа, че той се опита да се сдобри с мен. Аз казах, че нямам нищо против, но не желая. Ето, казвам, че никога не съм позволила да кажа нещо лошо за него, но всичко има някакви граници и чашата наистина преля, за разлика от него обаче. След което той ме покани срещу сумата от 35 евро на поредното си някакво безумно събитие, на което вече мисля, че и хората не го възприемат на сериозно и не посещават. И аз отказах, казах, че няма да отида, след което бях изтрит от неговите приятели, което не е огромна загуба за мен. И след това започна нападките през пресата. А колкото до съпруга ми мога да ви кажа, че първо, че такова нещо не е имало, което е важно да се подчертае. И второ, той е доста страхлив човек, този господин Фондютен, който просто си изплаши и според мен това е смисъла на неговата нападка в медиите. Защото той се страхува да не му се случи нещо. Само искам да кажа, защото някакси не е етично, ако утре случайно го нападне глутница бездомни кучета в Борисовата градина или някой негов бивш колега Ватман реши да го блъсне с трамвай, да ви кажа, няма да съм аз това и няма да съм аз причината. Но разбирате ли, някакси всичко си има граници. Има капка на търпение, която прилива чашата и някакси просто не е нормално. Човек, който аз не съм си позволила, въпреки че получих доста удари в гърба от него, да обидя. И не е нормално да получавам това в замяна от него. Лично за мен
той не е хубав човек и наистина, колкото е възможно хората по-далече да стоят от него, няма да сбъркат. Това е позицията на Антония Петрова, да не го дъвчем повече този скандал, който всъщност се оказа, че няма такъв. Няма, колкото до хората с нетрадиционна сексуална ориентация, бих искала да кажа, че аз и съпругът ми нямаме нищо против тях. Дори напротив, аз имам много приятели, които са с хомосексуална ориентация, и мъже и жени, и мога да ви кажа, че... Това в смисъл, че не сте наричали, че не е наричал съпругът Евгений Минчев пее раз. Така, сега това, че някой пее еди какво си в леглото си, е негов проблем, но когато е в душата си, в характера си, това вече е проблем на всички. Така, да си поговорим за по-хубави неща сега. Предстои ти Мисис Свят конкурс. Да. Кога ще бъде? Тази година ли още? 2013 година ще бъде, тъй като не всички национални конкурси по целия свят са все още проведени. За това ще бъде 2013 година и аз ще бъда представителката на Русия там. Дай Боже да имаш късмет, защото виж, ако отидеш на нумеролог, имаме такова предаване специалистите, на 13 си родена, 2013 година, може да ти донесе За мен късмет. 2012 беше много успешна. Успях така, да сключа един изключително успешен и щастлив за мен брак. Също така бях избрана за най-красивата жена омъжена в Русия, така че за мен 2012 беше много успешна. Надявам се и 13-та. Днес заминаваш отново за Русия, доколкото знам. С каква цел? Харесало ти е там? Просто има хубави места. Ние със съпруга ми живеем и на двете места, тъй като имаме жилище и там, пък и аз съм учила там. Още преди Мис България, ние основно дори там живеехме. А колкото до причината, заради която пътувам, е във връзка естествено с короната. Имам страшно много ангажименти. Един от тях сега ще бъда жури в националния престижен курс Мини Мис и Мистер Русия за малки дечица в 4 възрастови групи. Ще бъде много интересно. Страшно много фотосесии, рекламни кампании, благотворителни акции. Въобще доста Как те възприемат хората? Ти беше казал в едно интервю, че при Венета, че просто благоговеят едва ли не, много се радват на избора на Мисис Русия. Да, много се радват. Изключително положително. В Русия не излезе нито един негативен материал, няма никакъв скандал. Нямаше го това, че си дава 20 бона няма там, такова нещо. Това излезе само в българските медии. Дори пиарите и адвокатите на Мисис Русия много се очудиха, че в България пише такива неща. Казват, вместо да се радват, че българка, от която държава е 2 пъти по-малко от Москва дори. Защото Москва знаете, че е 12 милиона. 12 ли е станала? Аз като съм учил география, беше май някъде към 10. Аз спечелих първо Мисис Москва, след това отидах на националния конкурс и него спечелих. Вместо да се радват, каза българите, защо така се държат, не може да разберем. Има някаква тенденция така. Така че там нямаше нито един негативен материал не е излизал. Всичко се вижда в руската преса. Къде ще посрещнеш празниците? В Русия ли ще бъдете с твоя съпруг? Ние сега заминаваме за около седмица и нещо. След това се връщаме в България и най-вероятно ще отидем на ски, защото и двама сме запалени скиори. И някъде някаква екзотична дестинация, както знаете, обичаме да пътуваме, така че ще съчетаем. Добре, много ти благодаря. Весело посрещане на Коледата и Новата година. Това са едни хубави празници. Да не се пишат вече глупости по жълтите преси. Ще продължат, аз нямам проблем. И това, че някой иска да използва името ми да си прави пиар на мой гръб, си е негов проблем. Аз съм свикнал, за мен си изписали какво ли не. Така че, знаете ли какво ми казаха много хора? Ти си единственият човек, който застана и каза какво мисли цялата страна за този господин. Аз не се притеснявам от това, каквото ще да последва. Добре, благодаря ти още веднъж за гостуването. Антония Петрова беше това, дано пък да спечелиш още една титла през 2013 година. И така. Благодаря ви, приятен ден, уважаеми зрители от нас. Чао! Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш.